Пътувания, които ще ви отведат до неочаквани места. Go Explore. Приключения и пътешествия. Тръгнеш ли на лов за легенди и предания, няма как да не стигнеш до нос Калиакра. А както вече сигурно сте се досетили, нашият екип трудно може да устои на дестинация, обвита в мистерии. Нос Калиакра обаче има да предложи много повече от това. Носът е разположен на 12 км югоизточно от град Каварна и представлява удължен, стесняващ се скалист полуостров, вдаден на около 2 км навътре в морето. Склоновете му се спускат на 60-70 метра височина направо във водата, а вълните са издълбали в подножието им пещери и арки, които могат да се достигнат само от към морето. В миналото тези пещери и тунели били свързани с крепостта, която се намира на носа, и през тях се товарили и разтоварвали корабите. Калиакра също така е природен и археологически резерват, включващ диви степи и уникални крайбрежни скали, многобройно разнообразие от растителен свят и стотици видове птици. Но както казахме, нас ни доведоха легендите. Най-популярната от тях е за 40 български девойки, заловени от турците, които в годините на робството плячкосвали всичко наред. Те избрали 40-те най-красиви девойки от крайморските села, за да ги дадат на най-добрите войни, като награда за смелостта им. Затворили ги на върха на носа, в последната пещера и поставили пазач на входа. Момичетата били събрани от различни села и не се познавали, но общата им орис ги превърнала в сестри. Нито една от тях не искала да се предаде на нападателите. Цяла нощ девойките плакали в отчаяние. Само една от тях мълчала и нищо не казвала. Когато небето на изток започнало да се развиделява, тя проговорила. Посочила прозореца на пещерата и казала, че спасението е натам, в морето. По-добре да умрат, отколкото да загубят честта си. За да не се откаже някоя, момите сплели плитките си една в друга. Наредили се на ръба на скалата, а най-смелата от тях застанала по средата. Когато първите лъчи на слънцето се показали над хоризонта, тя първа направила крачка напред. Останалите се понесли след нея и казват, отдалече приличали на ятожерави. Момичетата загинали на място и никой не се опитал да ги спаси. Турските войници останали сковани на местата си, смаяни от впечатляващата гледка. Името на най-смелата девойка, тази, която повела другите към свободата, било Калиакра. Една от легендите разказва, че и до днес по изгрев слънце, когато морето е най-красиво и най-спокойно, тихите вълни връщат момите към изгубената им родина. И ако слушаш много внимателно, можеш да чуеш песента й. Друга легенда, макар и не толкова драматична, разказва за това как се е образувал носът. Докато покровителя на моряците свети Никола бягал от турците, Господ удължавал земята под краката му навътре в морето и така 2 километра. Въпреки това свети Никола бил заловен и в негова чест на носа има построен параклис. Тук се е разразила и най-голямата черноморска битка. Руската ескадрила, водена от контраадмирал Ушаков, разбива армията на Хюсеин Паша и с тази победа завършва руско-турската война от 1787-1791 година. Кръвта на защитниците на крепостта се пропила в скалите и затова те са с пурпурно-червен цвят. Според геолозите пък цветът на скалите идва от железните окиси, които са в състава на скалите.
каквато и да е истината, но Скалиакра си остава едно от най-красивите и интересни места по нашето Черноморие. И освен с легенди и мистерии, със сигурност ще ви впечатли с богата история, запазена природа и красиви панорамни гледки.